От днес отново отвориха детските градини и яслите. Как се отразява цялата тази COVID ситуация на хората, които имат малки деца? Периода се отразява на работещите най-вече. Доста голям ангажимент е да с две деца да ходиш и на работа и да гледаш две деца. Как се справяхте? Трудно. Трудно, особено второто дете, когато е малко, трудно. Което не е на градина и... И бяха начини. Ами майка му и аз, отпуски, болнични, по всевъзможни начини. Като цяло е доста трудно. Имахте ли проблеми от работодателите? Ами за сега не, но може би в бъдеще, ако продължи, в един момент ще започне да има. Тоест те ви влизаха в положение? Да, но до момента да. Но докато някои работодатели проявяват разбиране към сложната ситуация, в която се намират служителите им, то други родители не са имали този късмет. Да, то трябва да се отвори. Аз имам начин да си гледам моето внуче, но не всички. Трябва да работите вие, младите. Не всеки има свободен дядо да може да гледа децата. Не е приятно на никой, особено на родителите, защото не всеки може да си гледа децата. Сега са такива времената, че не се обръща много. По наше време беше друго. Повече за децата имаше всякакви и нощни и така нататък. Сега е опасно, като вземе болнични няколко пъти извън работата. Ами аз съм безработна от този месец, тъй като няма кой да ни гледа децата постоянно. Имаме помощта на баба, но не може постоянно жената да се грижи за децата. И затова към момента съм безработна. Това е било причината. Да, да. И се гледаме с тях. На децата също се отразява зле да не посещават детска градина. Категорични са родителите. Бяхме в пълна депресия децата. Липсваше им тяхните приятелчета, игрите. Не е нормално това. Децата свикват да ходят на градина, после затварят ги. Те по принцип са много общителни и моите деца. И никога не са имало проблем с тях. Никога не са плакали. Докато сега тръгваме с рев, оговорки. И така, проблемно е и за родителите, и за децата, и за персонала. По-добре е за нас и за децата, защото общуват с други деца. Полезно е за тях. Според мен трябва да си ходят на детска градина, защото тук им се обръща повече внимание. Имат си режим. Градинката е отворена и слушах. И слуша. Добре. На теб харесва ги ти да идваш на детка? Да. Я кажи нещо интересно, което правиш тук. Ами, играя си и си уча. Разхлабването на мерките започна от 1 април с отваряне на заведенията, които имат маси на открито, както и фитнесите, театрите, галериите и музеите при 30% от капацитета им. А учениците ще се върнат отново в присъствена форма на обучение от 12 април след приключване на пролетната ваканция.